Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм българ! Шефе, 2 минути до ефир. Продуцентите са недоволни. Рейтингът ни е много нисък. Как така нисък? Ей така, в момента сме на предпоследно място. Само Рис печели, Рис губи с по-малък рейтинг от нас. В цифри, Педро, говорим и в цифри. Значи, в момента рейтингът ни е минус 2000. Какво по ангелите означава минус 2000? Означава, че държавата ни е от 6 милиона зрители, а в момента не ни гледат 9 милиона. Продуцентите са като бесни кучета. Готови са на всичко. Даже се говори за смяна на водещия. Смяна на водещия? Та това съм аз. Как може? Та аз съм Билко Бибитков, звездата на шоуто. Звездата на шоуто е българ. И все пак бях готов да се примиря с всякакви промени. Дори и да уволнят теб. Но да уволнят мен, това вече е катастрофа. 1 минута до ефир! Трябва спешно да решиш коя серия да пуснеш, да се представим добре пред продуцентите. Какво имаме в наличност? Значи, на лице са Дебелия престъпник, Шантавия Митю и Джо Депресията. Викни ми Шантавия Митю. Шантавия Митю веднага да дойде. Какво? А? Добре. Ами Шантавия го няма. Джо Депресията го депресирал и отише да пият в някакъв бар. Тогава ми викни Дебелия престъпник. Какво става, шефе? Днес, синко, ще изгрее твоята звезда. Избрахме да пуснем твоят епизод пред хилядите други. Застани пред камерата и играй добре. И не забравяй мотото на нашото шоу. Ако ти се представиш добре, аз ще стана известен. Това много ме надъхва. 15 секунди до ефир! А сега върви. Играеш в Българ, епизод 4. Знаеш ли сценария? Сценарий? Това не е ли реалити шоу? Загубен съм. Ако ме уволнят, как ще кажа на мама? Свършено съм. Здравейте отново с любимото ви шоу Българ. Днес съм ви приготвил много интересен епизод. Представям ви поучителната история за Дебелия престъпник. За какво си в затвора? Всичко започна преди седмица. Отново на дъската, където Веско Топалов е с доста голяма промяна в състава. В бяло е Веско Топаловият отбор. Пешката напредва. Двете пешки правят едно каре. Двойно подаване, може би са на ръба на мазната засада и там рокада от черният отбор. Чета, най-после измислих перфектния план да ограбим банка. Да не е като последният ти идеален план да оберем банката и да минем под дъгата и да се превърнем в момичета. Така нямало да ни я разпознаят. Ще ми изслушате ли? Слушаме те, Печ. Значи, ограбваме банката и после се покриваме за една седмица. Нон-стоп спортуваме и отслабваме до неузнаваемост. Така няма да могат да ни разпознаят. Ти в случая ще надебелееш. Какво ще кажете, момчета? Аз се отказвам. Коя жена ще ме хареса като слабна? Ами ти? Пич, аз съм просто кибик. Бил кибик. Ще видя те като забогатея. Сега остава само да отслабна. Имаме ли някакви следи от крадеца? Имаме, шефе. Заснели сме го с камерите на банката. Както знаем, камерата слага 5 кила.
В случая сме го заснели с 20 камери. 20 по 5 е равно на 100. Значи от сегашния му вид трябва да премахнем 100 кила и според научните изследвания крадецът би трябвало да изглежда така. Тръгнали сме на разходка, а? Не разбирам. Планът беше желязен като нервите на Джеймс Бонд. Къде се провалих? И все пак, ако има някаква полза от това, че отслабнах, то е да избягам лесно от тук. Сега отивам в първия Макдоналдс и за 0 време ще възвърна старата си фигура. И докато те си издирват клющавия крадец, аз ще съм вече дебел до неузнаваемост. Шефе, промяна в изчисленията. Оказа се, че този, който сме арестували, е невинен. В деня на обира е работил само една камера, следователно няма да има разлика в килограмите. В такъв случай крадецът би трябвало да изглежда така. Накъде си се запътил? Този път няма да допуснем грешка. Ай, стига, бе! Отведете крадеца. Чакай! А? Какво? Трябва ти партньор. Бори се! Но, шефе, аз работя сам. Майтап бе, шефе, вече си имам партньор. Добре, тогава на ти е тосколерик. Много си паснете, като танго и кеш сте. Айде, край на драмката, всички на работа. Аз отивам с тъпческа за мъжки пънички. Ей, страшен тандем сме. Ще ги разбием. Чай се огледаме за някой съмнителен. Аха! Седим безгрижно, а? Обръщайте чубовете. Нямаха нищо. Да, аха. Да, шефе. Трябва да поедем трафик. Ти пънаш това кръстовище, аз съм два. То си пълен психопат. Дано никой да не ме занимава. Синко, помогни ми да пресеча до ей там, бе. Извинявайте! Какво означава ей то знак? Жилищна зона означава, че всички са с предимство пред колата. Дори е къщата ли? Да! Господин полицай, не мога повече. Глобете ме. Карах без колан. Господине, кажете, ще ми помогнете ли? Аре, изрод! Чакам къщата да мине. А вчера даже завих без да дам мигач. Ако имаше някой зад мен, щеше да настъпи хаос. Синко, сине. Сега ще дам аз една къща. Ти! Съвестта ми ме побърква. Синко. Следам са! Аз съм дебелия престъпник. За какво се хилите? Ами защото ти си последната жертва на новата програма на МВР за обработка на престъпници. Откакто се препълниха затворите, бехме принудени да измислим нов начин да ви превъзпитаваме. И тогава се сетихме вместо да ви пъхаме в пандиза, да ви правим полицай. Както се вика с един удар, два заека. Ами този дед го арестувахте вместо мен? Този ли? Този от стереопорт. Тос и той ли е от стереопор? Не! Партньора ми! Не! Щоп я! И така, ето ме тук. Ей, Пинч, историята ти е супер. Супер голям фен съм ти. Чак пак фен. Да, бе! Виж ми статуса. И все пак, как можах да се поддам да застрелям полицай? Пич, кофти ми е да ти го кажа, но яко са те изпарзаляли. Как така? Все пак не забравяй, че си застрелял анимационен типаж.
А както всички знаем, една рисунка не може да умре. И като си помисля, той наистина беше нарисуван. И какво? Значи съм в затвора за нищо. Натопен? Спокойно, пинч, тук не е толкова зле. Виж, имаме си супер яки легла, луксозен кенеф. Това дори не знам какво е. Ще лежа невинен до края на дните си. Само докато свърши епизода. А ти? Ти за какво си тук? Как за какво? За да ми разкажеш историята си, да я чуят зрителите. Иначе на кой ще да я разкажеш? Нали не очакваш да те приберат сам тук и да почнеш директно да разказваш като някой шизофреник? Всичко е измислено, пич. Няма нищо случайно.